снимка. Боже, ма то било на това на запис. Да не се записал. Да, в момента записвам. Тръгва молята. Зора от нас спаси. Аз тук в момента съм репортера и Памелка иска да трия. Мечо е там с джиблей. Галивер се разкърви носа. Ще тръгва. Няма да го трия. Така, погаляйте. Зорава гледа в момента идва към вас, защото мисля, че ще даш нещо за яди на Мечо. Де тя няма да яде. Зорки е сам не му ли пак. Така да съм аз. Зорка. Не, виж вика. Да. Как му моли ушите, мале. Не го закачай, Мечо.